на агресивното за свобода. Българска велица писна от домашена звезда. Верно, с гордото име България. Днес името Левски звучи. Виждам образа на легендарен. С двете орлова сини очи. През дълбоките нощи той броди. Ту свещеник, ту просва глищар. За възстание готви народа. За свободна държава без цар. Днес застанал смирено на Левски. Пред старинната остра кама. Клетва давам да служа. Аз честно над теб. Моя свещена земя.